За един народа е разглезен от благоденствие, за друг говедно търпелив, за третия прагматичен, за петия безразличен, за шести, седми, осмия, не знам какво си е, за деветия не мога да си спомня. А народа гледа на нас като на пяна от сблъскването на вълната с твърдия бряг, която изчезва в покривателната на пясъка. И ние ще изчезнем. И нито следа. И никой няма да знае докъде стигнахме и за какво беше всичко. Чувал съм, че има любов от пръв поглед. Възможно. Аз ви казвам, има намразване по-бързо от погледа. Напразно се родите, напразно. Не търсете причина. Не си припомните изменните думи, изменните погледи, изменните действия. Не са причината. Всичко е като в природата. Разлиства се лист и пада листок. Въпрос на време. И понеже смъртта е по-бързо от раждането, затова ви казвам, намразването е по-бързо от погледа. Ако някой протестира, ако е опасен, ако искате да укротите някого, не го хвърляйте в затвор. Спестете си оковите, не повтаряйте грешките на средновековието, не произвеждайте светци. Не окови, пари му дайте. Не тъмница, оградете го с вещи. Не присъди, дайте му звание, ордените не пестете. Дори да не иска на сила му давайте и публично. Издигайте го нагоре, нагоре, от пост на пост го качвайте нагоре, като по стъпала на ешафот. Ако не загуби главата си и там, а слезе с усмивка лека, викайте в петте посоки на света. Ето го човека. Сънувах ли? Наистина ли беше? Вървяхме двамата из есенно поле, голо като каска. Под земята житните зърна си шепнеха, очаквайки дъжда като любовник, който все не идва. Дървета нямаше. Не мога да си спомня, държахме ли ръцете си. Взрив от ура внезапно ни удари в глътка. Изплашени ни изкочихме в дълбокия като траншея селски път. Над нас прескачаха войници, и стреляха и викаха ура. Едно войниче се препъна, падна в ровади, видя ни и заплака. Простете, каза то, че ви убихме. Атаката обаче бе неудържима. Изкочи и побягна пак и, плачейки, пак стреляше и викаше, и плачеше, и стреляше, и викаше, и сълзите му като гилзи капеха. От всяка гилза поникна житно стъбълце. Възкръснахме и увършахме, смляхме, хляб опекохме. Заповядайте на помен.